Айде, фанаме! Фанаме! Браво! Айде, бе! Ама той трябва. Може да не играй! Айде, напред! Ще направи гола. Да. Те малко трябва. Друга ще влезе отзад и айде. Изигай! Опа! Владок! Ама, Владок, почакаш, бе. Бия, бе! Той бага на пет. Бегай, бати. Маркуче да те има, разбираш. Аз ако му викам, че няма... Играй! Качай! Пак играй ръката! Гледай, кой той? Майк! Дава авантаж там. Дава авантаж. Айде, бе, малкият ти теб те страх. Близнакът. Айде са отзад. Далеката трябва отзад. Айде! Айде, мистер Бахер! Качай! Скачай! Айде! Браво! Ето как! Айде, взеха ви, виж Костап! Спокойно! Лъжи! Лъжи! Сам! Мачкай! Мачкай! Голът! Гъмите кошти, бе! Ушти му да влиза нататък, разбираш. Айде! Айде, връщай! Тука, Наско! Какво са карат тия? Кой е този номер? Той е, запомнете го. 11 Аз не трябва да се разправят въобще. Айде, Сотире! Излизайте назад с това, айде! Сега ще покаже картони на нашите. Виж го са. Ето сега ще каже на това сега ще покаже. На един от нашите ще покаже жълт картон. Виж. Вика го, виж. Виж как го вика са. Сотир. Сигурно Сотир ще получи. Вика го и ще има един от нашите картон. От Близдан ще ги предупредила. Няма да ги предупрежда, на нас ще покаже картон. Ето, тия близнака ще го получи сега. За какво? Ето, за няма нищо, виж. Я? Леко тогава, значи. Той пейна дали не толкова. Каза, отпорен това. Айде! То глава в това съдява. Айде, Щерио, не се разправи, Щерио ще те излъжат там. Айде, гледай играта са. Сотиря много го покажа. Мачкай! Опа! Мачкай! Браво! Айде, остави! Фащай си центъра там. Центъра си фащай, някакво се разправите с това. Айде се! Тука, Щерио, тука. Тука стой, тука почиваш. Като те вземеш, атакуваш и лумкаш. Ай тука. Калага на центъра. Отиваш напред, те идват след тебе. Айде хората са. Никой имаме, нашите. Айде, Владо, фащаш го, Владо, твой човек да не я получи. Къде е го? Оставя! Владо не Върбене леко! Владо не го такова, как е виж